Уважаеми колеги, добър ден! Много ми е приятно да кажа добре дошли на управителя на ОФК Прим Благоевград господин Венко Попов и старши треньора на отбора господин Делчо Матушев. Знаете, че за пореден път отбора на Прим Благоевград се завърна в елитната група. Така като гледахме към товарните мачове, постигнаха много добри резултати, победиха Левски, Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив. Така че, според мен, с сериозни амбиции могат да очакват началото на първенството, но все пак да дадем думата, първо господин Попов, заповядайте. Здравейте. Така. Чува ли се добре? След дългогодишно отсъствие на Пирин Благоевград от професионалния, от та група по-скоро, отново се завръщаме. Надявам се това завръщане да ни донесе повече успехи и едно утвърждаване в групата на майсторите. Целта на клуба в момента е основно утвърждаване в А група и развиване на детско-юношеската ни школа, която в последните 4-5 години, за съжаление, не действаше така, както трябва да функционира. Всички знаете какви футболисти излезли от нашата школа. Не трябва да ви давам пример с сегашния национален отбор, които половината са произлезли от нашата школа. Амбициите са ни, казах ви вече, не грандомански, но за реалистично гледане на нещата, като новак в групата ще ни бъде много тежко. Не си правим илюзии от контролните матчове, защото там е едно, когато няма напрежение, в А група е съвсем различно, всички знаем това нещо. И се надяваме да не бъдем на същото положение, което беха Марек и Хасло миналата година. Ще направим всичко възможно да играеме така, че да побеждаваме противниците и да покажем, че не случайно сме в А група. Правиме селекция в движение, нямахме много време, за съжаление, но ще се опитаме с наличните футболисти, поне в началото, да започнем подобаващо. Благодаря. Господин Матушев, кажете ви как мина подготовката, доволен ли сте, има ли още какви футболисти да желаете? Добър ден на всички. Аз съм изключително доволен от така поведението и старанието на всички, които взеха участие в подготовката. Както каза Венко, ние не се заблуждаваме от това, което направихме контролните срещи. Напротив, ние постоянно така говорим и на тая тема гледаме, нали, да направим така, че в първенството да подходим по един наистина изключително сериозен начин, защото на нас ще ни бъде изключително тежко, защото това са много млади момчета, които някои те първо ще направят дебют в А група. Да се надяваме, че с двете домакинства и нашата публика така ще ни помогне, ще ни вдъхнови и, както казваме, да върнем македонския дух и с него да успеем в самото начало да побеждаваме. Селекцията, както и Венко каза, в движение всичко правим. Сега имаме един кръг от 15-16 човека, които така правим добра ротация, хора, които се произлезли повечето от тях от школата на Пирин. Но на този етап не можем да привлечем други, които искахме така, които са излезнали от школата на Пирин. Всеки така предпре други пътища за развитие и затова ние гледаме вече малко по-широко и с тази цел привлекахме и Маркинос така с опита си, с уменията си, така да може да дава това настроение и този ритъм в нашия отбор и да имат младите от кого да видят и да се научат. Благодаря. Заповядайте, колеги, имате думата за въпроси. Да, заповядайте. Колко е обезпечен финансово за участие в група, тъй като знам, че са различни параметри, где е първият или първият решен. Имате ли спокойствие към началото си? Община Благоевград и лично кмета гарантира, че няма да имаме проблеми от финансово естество в рамката, която е заложена. Ние гледаме се простиране по това, което знаеме, че ще бъде осигурено. Не мога да кажем, че имаме голям бюджет и ще гледаме се справяме с
парите, които ни бъдат набавени. Казах ви, че ще обърнем внимание повече на детската школа. Инвестициите ще са повече в базата на клуба. Първи отбор, разбира се, лицето на клуба е първи отбор, което за момента, след като сме сключили договор с всички футболисти и водим разговори за привличане на нови, за момента всичко е окей. И се надявам в близко бъдеще да покажем и една база, която на всички вас до 2-3 години за мъжки отбор, защото за детско-юношеската школа имаме в момента база. Идеята, така малко да разшириме вашия въпрос. Пари в футбола никой не достигат. Колкото и да има, пак ще са малко. И това се надяваме с изграждането и с на базата за, на клуба да положим основите в бъдеще време да мога продаваме в чужбина. Ние сме малък клуб от към история не, колкото в мащабите в България. Но с нашата история с футболист, които са излезли, сме така, вземаме достойно място в футболната история. И се надявам за бъдеще да продължаваме да закранваме грандовете и националния отбор с можещи футболисти. Колеги, други после да се че водите преговори с общи футболисти, можете ли да разкрите имена? За момента не. Или поне по-скоро? Просто искам да наложим друг стил на работа в клуба, докато нямаме нещо сигурно. Не искам да казвам с кое водим преговори, защото веднага излизат други клубове, които с по-добри финансови параметри ми взимат футболисти, които водим разговори. Надявам се да ме разберете. Мисля, че това са си наши тайни, които вътрешни клубни тайни, които са си между нас и хората, които водим преговори. И коректно да не споменавам имена. Други въпроси? Да. Бил ли е воден разговор с Иван Цветков? Разбира се, че е бил воден разговор с Иван Цветков. Всички знаете, че той е рожба на нашата школа и винаги е добре дошъл при нас, но за момента неговият отговор категорично е, че не му се играе на този етап. Бъдещето ще покаже. Надяваме се да размисли, да дойде да помогне на отбора и около него младите да се научат на неща, които в момента няма от кой да видят. За стадиона ли кажете в общината, предвидено ли е в програмата за развитие по принцип на спорта някакви допълнителни инвестиции за стадион Христо Ботев в Благоевград? Значи те са предвидени, има инвестиционна програма, която е гласувана. За следващия бюджетен период, доколкото знам, има заложено за трибуна от другата страна на основния сектор. Сега всички знаете, имахме един сглобяема конструкция при известно време, който се разруши. На това место има проект да се направи трибуна с всичките необходими неща, с облекални, хотелска част, даже и козирка, която ще бъде задължителна. И се надявам да бъде реализирано. Други реконструкции, значи, което е имало по препоръки от лицензионната комисия, за момента са изпълнени. Надявам се така в бъдеще и каквото за Христо Ботев се отнася по-скоро от общината, ще бъде направено, защото е гарант за финансите. А знаем, че Христо Ботев е общински стадион и няма да бъде занемарена. Точно обратното, ще бъдат направени реконструкции постоянно, но поетапно, не може да се направи всичко отведнъж. С бавни темпове, но ще бъде направено това, което трябва да бъде направено. Господин Матушев, какво е отбора за победа срещу носителя на победа? Ако ви кажа, че напълно е готов, ще ви излъжа. Стараем се и ще направим всичко възможно да изглежда по най-добрия начин срещу Черноморе, защото те са наистина един достоен отбор, един отбор, който така с времето показва характер и не случайно е носител на купата. Колеги, други въпроси? Господин Попов, вие казвате, че основните ви цели ще бъде школата да изгражда млади футболисти, с които да захранвате така по-големите клубове. Нямате ли амбиция Пирин да се превърне в също така голям клуб
имаме един хубав пример вече в провинцията и Лудогорец, и Литекс, и Черно море, Варна, които с не много скъпи селекции, специално отбора на Литекс и Черно море, успяха да постигнат големи успехи. И Берое най-вече. И Берое също, да. Да, защото там те нещата са като пили, в смисъл общината помага на Берое. Значи амбициите са такива, че школата трябва да направим така, че да захранва първи отбор. Това е основната цел. Това, дето казах, че ще имаме амбиции да продаваме в чужбина и на големите отбори, това вече е в бъдеще време. Всички знаете, преди 10 години нашия отбор беше изцяло изграден от наши футболисти. Сега давате пример за Лудогорец, за Литекс, но знаете, че там селекция се прави от цяла България, докато при нас селекцията се прави само от нашия регион и е малко по-различно, стеснен кръга на избор. Не може да си позволиме това, което може да си позволят по-големите отбори. И за това е по-различно при нас, че ще гледаме с местни момчета, да си направим отбора можеш и конкурентно способен. Благодаря за това, заповядайте други въпрос. А доколко са важни парите за домакинства от началото на сезона за самочувствието на отбора? Изобщо за всяка една... някакво утвърждаване? Това ли е първата задача на Пирин или по-скоро оставането в отбора? И всяка една победа ще ни носи самочувствие, както в контролните срещи, така и в официалните. Ние естествено се радваме, ако може да победим двете домакинства, защото това ще даде допълнително стимул, както на хората, които обичат Пирин да бъдат повече на трибуните. Само по този начин ние можем да върнем и публиката, както преди се е пълнил целия стадион. Така че от това естество са доста важни, но знаете, че първенството е много дълго, 36 мача. Аз съм участвал в такъв формат в Армения. 4 пъти си играхме един срещу друг и се получават големи така преломи, падения и възходи в този формат. Така че ние няма да се отказваме до края. Ще следваме нашите цели. Както каза и Венко, ще е трудно, но ние ще бъдем последователни и да си следваме нашите цели до край. Не само исках да допълня, понеже казахте, че Берое, Литекс, Лудогорец с малко пари, аз не съм съгласен с това нещо, както и за Берое, както и за Литекс, както и за Лудогорец. Знаете в начало колко средства се фърлиха и какви футболисти бяха привлечени, за да този тласък и сега с малко по-малко средства, нали, така както и Берое. Този отбор се изгражда, може би, от 5-6 години, още Илиан Илиев, когато беше. Така че ние точно този път искаме да направим последователно, стъпка по стъпка, Пирин да се изгради и наистина след 3-4 години да изглежда като Лудогорец, като Берое и Литекс. Това са чудесни амбиции, надявам се да бъдат осъществени. Колеги, други въпроси? Добре, днес тия средства, колкото и да не са големи, които са осигурени за отбора, гарантирано ли е редовното изплащане на възнагражденията, без значение какви са на футболисти, защото понякога точно това срива отбора, когато не се получава редовно възнаграждение. Ние това искаме и затова сме поставили някакви тавани, да има някаква финансова дисциплина към футболистите и към всичко това, което може да си позволим. И затова много футболисти, както каза Венко, когато имахме преговори и искахме да ги привлечем, и то са излезнали от школата на Пирин. Точно тези неща така повлияха те да ни дойдат при нас, защото други отбори им предложиха повече средства. Така че ние в това отношение сме твърди и следваме една финансова дисциплина. Времето ще покаже дали сме били прави или не. Но, както казахте и вие, най-лошо да излъжим, да обещаваме много и накрая да не си ги получават. Ние в това отношение искаме да бъдем коректни и точни. Благодаря, колеги, други въпроси. Не виждам други въпроси. Еми да ви пожелаем успех в първите два мача домакински в Благоевград и да очакваме съвсем скоро футболист на Пирин Благоевград да бъде избран за играч на кръга и да получава златната статуетка на Пресхо България. Благодаря ви. Благодаря.